Всяко тяло запазва състояние на покой за целия престой, на морето или планината. На New Wave BG може да намериш уникални по рода си предложения за почивки. Запази сега, за да си почиваш после. Хотел Green Life Beach Resort е истинска 4-звездна перла. Разположен в красивата широка ивица на Каваците, на 10 км от прекрасния Созопол, луксозният Green Life предлага климатизирани просторни стаи само на метри от плажа на къмпинг Смокиня. Изберете красотата на Южното Черноморие през септември и ще получите нощувка в студио с закуска и подарък вечеря и шезлонг и чадър на плажа на цена от 57 лева на човек. Само сега може да се възползвате от още по-изгодно предложение. Резервирайте минимум 4-дневен пакет Green Life от 10 септември и една от нощувките ви ще бъде безплатна. New Wave Holidays – почивката, която търсиш.